канал. Безшумни. Ето тук още малко материал. Екологично чисти. Те са безмоторни тук. Двама човека. Ние катерим с моторите, а те с колелета по баирите. Ето тук с далечината се спряха малко да се починат. Ще ги изчакаме малко да следат тия момчета. Обаче се осушват. Ето единия се престраши, тръгна. Другия захапа зад него. Ето къде пущат там из хръсталаците. Браво на тия пичови. Точно на първото. То път ловихме! Ти виж отива така към Катуна, отива. Другата пътека. Да. Това пътя не е на това. Не, тук. Тук на Катуна. Опа, да биха за шумраците.